последните 25 години българите на няколко пъти се обединявахме, за да променим родината си. Една от най-големите стачки в началото на 90-те обединява над 900 000 българи. Всичките прекъсват работа за един час, за да покажат, че не са доволни от условията на труд, които им осигурява тогавашното правителство. Януари 1997. Страната има хиперинфлация, банкова криза, а хората трудно покриват разходите си. Хиляди българи се събират на площадите, за да се изправят срещу управлението на левицата. Синдикатите се обединяват в генерална стачка. Общественият натиск кара представителите на БСП да върнат мандата за съставяне на ново правителство. 42 дни. Толкова продължава най-дългата ефективна стачка в новата ни история. Учителите в цялата страна искат увеличаване на заплатите и 5% от брутния вътрешен продукт да отиват за образование. Силно възмущение предизвиква репликата на тогавашния финансов министър Пламен Орешарски. На среща с стачния комитет той се обръща към колегата си Даниел Вълчев с думите: «Дай да разваляме седянката». Годината е 2013. Орешарски вече е премиер, а България отново е по площадите. Десетки хиляди се събират ежедневно на протести срещу задкулисието и безпринципните договорки между новата тройна коалиция – БСП, ДПС и Атака. Има дни, когато всеки има шанс да вземе историята в ръцете си. 5 октомври е един от тях. Гласувайте с номер 9 в бюлетината за стабилна България. Време е!